Там е язовир. Това трябваше още първият път да се изкара топката напред. 33-та минута. Какво направи? Там! Не му даде картона. Не му даде. Не му даде. На Станимир. Ама не знам за какво. Нещо е казал. Румба, хвани сега 18-та, бе, Румба! Браво, Ивчо. Ей, гати терена. Айде бе, подавайте, че вижте какво става. Ей, на кой там? Хайде, Викса! Те попаднаем. Хайде! Да. Защо давате на Джули въобще, аз не знам. Той пък къде е? Да, защо изобщо му подават? Да гони. Какво ще вземат, че те стоят на разстояние от... Не, той да му викне файда. Ти трябва да му обясниш, че трябва да обръща. Сенник. Айде бе! Кой е там? Е, това е! Браво, Вики! Пак не влезна, бе! Аре, семейство, къде се губите? Айде! За малко да ви пишем отсъствие. Иво пък пише и отсъствие. Здравейте! Здрасти! Айде, малко работа. Нали? А ти от научна ли? Айде, бълничната. И точно за Макса. Аз бях на работа. Сега смяна и викам. На той е добре, че едно точно ми казва. Викам, колко е малка. Ми вика, че един трябва да сме викаме, като минете през градината да ми вземе сърце. Изпуснахте 5-те гола на нашите. Абе, стига говори глупости. 4 на Джулиано и 1 на Виктор. Стига говори глупости ти. Става малко тук. Един на много за ние. Аре, би, бе! Последни сте, внимавайте. Защитата на Нема. Да.
само това Раши фалира. Аре, Викса! Викса ли е, да? И той се позна. Трябваше да я върне на вратар. И да не я върне, да я ритне напред. Да, бе, вие верни, да. Там е... И не могат вкарат, и не могат и тия ни страх от едно тъпо статично положение. И наш Мишо тук ми говори за 5 гола на нашите. Предпоставяхме 2 гола или 3 люди, да знам. 2 или 3? Давай. Айде, Ради. Атка. Само че... Само вратата, бе, момче. Ох, де. За масаж не ми правиш. Мъка. Направо си я мъка. Играеме добре, като всеки матч играеме добре и те ни вкарват, а ние не можем да вкараме. Пак. Атка. Кой вика така? Киро. Браво, бе, Румба, аз не съм играч. Рума, ти видя баща ти му подаваш веднага топка. Баща ти не играе днес. Че той си ядосапа. Чай, че той веднага верно Не ядосвай. Да, той си ядосва Нема много. да ми ядосвате, Румбичка. Давай, Румба! Айде, Стано! Давай! Айде, момчета! Аз сам ще падна, нали? Прибрахме от матча и... То вече иска да кара и сам. Давай, Румене! Браво! Ирина как извика! Браво, Румба. Нали, синче, боли сърцето. И как да не я боли? Иво, стани зад него, Иво! Стани зад него и разпери ръце да не минава пред тебе. Давай, айде! Тръгваш! Как се подхлъзна? Браво, бе, Румба! Браво, Румба! Айде! А сега? Браво! И лятото като... така, като застанем на едно място, не мога. Айде бе, момчета. Нали? От това спиране, бе, братче. Събота са децата, ние сме в четвъртък. В четвъртък има мач. Играеме тук с Доброслав. Емо, не искам. Викам се още кажа. Викам се и си у нас тази седмица. Как ще играеме тук? В събота ще вали дъжд. Неделя ще играем този терен. Как става? Аз не виждам. Тук или на Доброславци ще играем? Тук дома. Тук ли? Ако ние май тук седмица. Хайде бе! На кой се размина? Ради. Ради. Близнак, косми номер близнак! Браво, Румене! Как минава? Пътни знаци ги минава. Точно като пътни знаци.
Ай, всеки с човек! Не, ми като няма тренер, то ние ще сме тренери. Да не ми реве. Леко! Дай близнак. За тебе и Владка. Разбрах, че това ще направи. Леко. А, тук. С едно. Давай, давай, давай. Ще ги научим с едно. Нали? Румба, внимай, Румба. Браво, Миро. Тичай, Киро, тичай. Той е му. Не прощава. Ами той Рум се размина и нямаше шанс. Добре. Давай, Ради, давай, браво! Ама той е паднал, бе, каква е ръка, бе, съдята? Ай, Рашко, надбегай го това. Ай, Раше! Браво, Ай, Раше! Рашо. Пираше! Браво, Раше. Научи се Емир да скача, винаги скача предварително. Ще го убия. И как Дай да ми зад върня! Хайде вкарайте, че ще ви убия, бе. Хайде, момче! Ай, шутирайте, бе! Хайде, Викса! Аз сега да ви видя. Хайде, Киро! А ти ви ще я върни на някой друг, да. Точно. Ана ще ги надиграла. Е това, виж? И накрая един минал вълния. Значи вие сте виновни. Значи, Ирино... Айде, Иво! Тая си беше топка за тебе, не ти си близнак. Застани по-твърдо и я вземи тази топка. Абе, стига! Иво, зад него, Иво, и не му давай да минава пред тебе, да се обръща. Свърши ли, бе? Браво. Не, ама аз вода. Искаш и чай? Моята вода искаш ли?